Като цяло еднозърнестия лимец е най-предпочитания. Той е, нали, най-древен и неговото производно е двузърнестият лимец, който всъщност означава, че по-качественият от двата продукта е първият. На практика всички видове сортови пшеница, които са създадени по-късно, произхождат от лимеца. И специално внимание трябва да се обърне на това, че еднозърнестият е най-подходящ за безглутеновите диети. Има много хора, които имат такъв проблем, защото съдържанието на глутен е или липсва, или е много малко. Докато двузърнестият, нали, не е с такива качества, но пък дава повече добив като количество. Лимецът като забравена такава култура, защото тя е използвана още от фараоните като храна и е забравена по икономически причини в наши дни. Той е по-труден за обработка и дава по-малко добив от днешната хибридна пшеница, но хранителните му свойства са в пъти по-добри. И все още сме в началото на това възраждане, нали, за това древно жито в България, но пак казвам, че виждам, че хората наистина се обръщат все повече към здравословния начин на хранене. А лимеца дава толкова много за нашия организъм, защото е пълен с много микроелементи, полезни за нас. И тя е храна от изключително значение. Свързващо звено е с следващия наш етап на еволюцията ни като цяло. Алкална храна е, не е киселинна. Знаете, че много е важно алкално-киселинния баланс в нашия организъм. Болестите виреят в киселинна храна, в алкална не. И най-доброто хранене е като цяло хората да се хранят повече с алкални храни. И най-доброто е 80 към 20, 80 алкална, 20 киселинна храна. Дори и раковите клетки не виреят в алкална среда. Нали, говоря не само за употребата на лимец, като цяло всички месни продукти, млечни продукти, бяло брашно, бяла захар, черен чай, кафе, от ядките фастъци, това са киселинни храни. Лимеца е нещо, което съществува от хиляди години и е преминавало успешно през какви ли не изпитания и катаклизми и пак ще премине. Наши клиенти, както и приятели, които, нали, откакто се хранят с лимеца, споделят, че изглеждат и се чувстват по-добре, по-създрави, по-съжизнени, понеже, нали, това, което съдържа лимеца като хранителни качества, е наистина даващо енергия. Лимеца ние го сеем основно септември месец, а по-скоро края на октомври. Въпреки че сега пак има едни такива суши, но да се надяваме, че до края на октомври все пак ще стане чудото да завали дъжд. А може и да се сее и февруари. Разликата е, че когато е февруари месец, той не брати, в смисъл брати по-малко, а когато е на есен, брати повече. Лимеца се сее малко преди пшеницата и се жъне малко след нея. При лимеца има един обмен на любов и енергия. Отношение към зранцата, отношение към земята, всичко това е един цялостен ритуал. Нали, все пак това е за хората, които наистина усещат лимеца като храна, истинска на боговете и се отдават изцяло. В това си качество ние с, нали, Петър, съпругът ми, нали, сме на
това усещане и виждане, че единствено и само с любов и добра енергия, която се отдава и при сеенето, и при самото израстване, както е посято семето, вкусът на лимеца, на брашното, като цяло на зърното е уникален и въздействието на хората, които го консумират също. Защото се ходи на нивата, отправят се молитви, благословия и така. Тоест това, в което вярваме, ние го прилагаме. А защо не се третира лимеца? Защото като първоизточник на пшеницата в чистия си първичен вид, както го е създал Бог, то е здраво растение и не боледува от нищо, то е диво жито. И не никнат плевели там, където има лимец. Всички други пшеници, знаете, които се отглеждат в момента, имат човешка намеса. В създаването им те са хибриди. И това намесване на човека с цел да подобри добива си по-голямо количество, който е различен от божествения, влияе на растенията и те започват да боледуват. И оттам пък се налага да бъдат третирани с препарати. И оттам пък съответно ние го поглъщаме и така, знаете. Потапят се в химикали, зрънцата за обеззаразяване. След като пораснат, отново тези зрънца, които са потопени в тези химикали, те започват да поледуват и отново следва процеса на третиране с химикали. Така или иначе с тези растения вече има отровни вещества в тях. Тези вещества убиват изцяло аурата на растението и те просто изгубват своята такава. Снимки на нормална пшеница, която се отглежда, показват, че тези растения почти нямат аура. В сравнение с други пшеници, които са киселини. Лимецът, както казах, е локалната храна. И голяма част от тези съвременни болести днес се дължат на липсата на минерали и микроелементи в човешкото тяло. Храната ни е бедна на такива микроелементи, а изборът на неправилна храна още повече ни вкарва в своя дисбаланс. А след лимеца си набавяме така необходимите цинк, манган, желязо и още много микроелементи. Човекът също се променя чрез приема на правилната храна. Благодарение на тази лековита божествена храна можем 2 пъти по-бързо да възстановим и лигавицата на дебелото си черво. Защото е пълнозърнесто брашното. Завръщането на лимеца като храна на нашата трапеза улеснява и подобрява и качеството ни на живот. Всичко, което приемаме отвън, ни се отразява и отвътре. Много добър антиоксидант и успешно решава също и анемични проблеми. От други видове жито лимеца има почти 2 пъти повече мазнини, белтъчини, фосфор, витамини от групите В и А. И заради много твърдата си обвивка, на 200 км от Чернобил дивата пшеница е останала чиста. Зърното не се е подавало и на олющване, за това трябва да се използва специална техника и наистина е така. Самото олющване на зърното е трудоемко. Здравословният ефект идва от това, че зърното не полепва по червата и предпазва от рак. Хлябът, приготвен от лимеца, засища и е добре лековита храна. Само с 1-2 филийки, според нуждите на всеки организъм на стомаха му, човек може да се нахрани, да усети тази наситеност. Докато сега хляба, който се продава, знаете, половин хляб не може да ви нахрани. Защото е само с набухватели и там някакви си неща. Употребата на лимец като храна е целесъобразна и при някои видови алергии. Не по-малко ценно е качеството на лимеца за неговата лесна смилаемост. Зърната можете
То е толкова меко, можете с зъби да го стиснете и да го смелите. Като цяло ние приготвяме в мелницата и флейки от лимец. Те приличат на увеселите ядки, които спокойно може да си ги накисвате с вода, с мляко, кисело, прясно, вече по желание. Аз дори и хляб правя с флейките. Смесвам малко брашно и повече флейки от лимец, става прекрасен хляб. Не съдържа холестерол, съдържа повече витамин Е и значителни количества селен, които са антиоксиданти от голямо значение за нашето здраве. Съдържа и повече микроелементи в сравнение с обикновената пшеница. Подобрява храносмилането, подобрява състояние и работа на далака и панкреаса. В състава на лимеца влизат и вещества, имащи отношение към поддържането на здрава опорна двигателна система. И като храна лимеца вместо обикновената пшеница подобрява и кръвните показатели, поддържа и доброто състояние на тъканите. С една дума, храненето с лимец ни дарява чувство и на благополучие и щастие в буквалния смисъл. И за голяма част от хората, страдащи от непоносимост към пшеничния протеин глутен, лимеца се оказва подходящ и пълноценен естествено заместител. И народната медицина го препоръчва като цяло. Лекарите насочват винаги хората, които имат такива проблеми, да консумират пълнозърнести брашна. Ама защо трябва да се стига до там, след като човек превентивно може да се вземе мерките? Не е нужно да изгори един бушон, за да се сечем тогава за нещо. Както и лекува, помага за колит, неврози, шипове, повишава съпротивителните сили на организма, което е важно сега. В тези времена, които виждате как ни пръскат отгоре постоянно с някакви незнайни бактерии, бацили и така. Това е от мен, ако нещо има като въпроси. Да, аз имам въпрос. Ако обичаш да си кажеш твоята рецепта за правене на хляба. Чудесно, добре. Записвайте. Моята рецепта е около 300-400 грама брашно. Значи, може човек да се смеси и освен брашно лимец, да сложи малко брашно елдан, брашно сурго, вече по желание. Но към това брашно, около 300-400 грама, аз добавям една супена лъжица мазнина, по-точно зехтинче. И щипка сол и щипка захар така, вече по желание захарта. Даже понякога слагаме малко повече мед, за да стане леко сладника в хляба, но не винаги, според желанието. Содичка угасена в оцет или бак пулвер. Пак по желание. Значи вътре в самото тесто слагаме билки, пак е по желание, чубрица, може да е сминдух, може да е, така. Оттам вече доливам с вода постепенно, докато стане гъстотата на сдъвкана дъвка. Знаете, сдъвканата дъвка, как е така твърда. Понеже лимец е безглутенов, той не може да се меси, можем само да го объркваме в тази купя с дървена лъжичка, е най-добре. И така твърдостта на тестото да стане като сдъвкана дъвка. Оттам в тавичка или формичка с хартия или мазнина с брашънце поръсено, за да ни полепва. Изсипваме готовото тесто и отгоре поръсваме с семенца, сусам, ленено семе, слънчогледово вече по желание. И във фурната на 200 градуса отгоре и отдолу. Но както казах, че и правя си и с флейките от лимец, добавям малко брашно, повече флейки, примерно
300 флейки от лимец, пък 100 брашно, пак става много интересно хлебче. Кексови може, значи добър заместител е брашното и за кекс да се прави, просто се заменя пшеничното с пълнозърнесто лимецово брашно. Палачинки правя. Каква ти е рецептата за палачинки? Лесна и проста. 1-2 яйца, кисело мляко 200 мл чаша с сода и още толкова 2 чаши вода доливам. Това се разбърква, пак олио 1 супена лъжичка мазнина, може и зехтин. И оттам пак вече си слагам брашното, солчица задължително, да не е такова безвкусово. И вече брашното, за да стане една гъста каша, едновремешната боза, така да се каже, по-гъстичката. И даже и в тигана без мазнина спокойно се пече. Не полепва. Пък сега имаме хубави тигани на пазара. Не е нужно мазнина. Като цяло е много бързо смилаема храна лимец. И полезна най-вече. Това е от мен. Тези са само за лимецовото брашно, не се смесва с някакво друго. Да, но за хляба специално може и да се смеси. То не пречи. Важно е гъстотата на тестото, защото за да не стане текляво, примерно. Просто аз в опитността си съм достигнала до това, че да стане така твърдо, като с дъвка на дъвка. Да не е по-рядко да са. Така, то се примята вътре в купичката някак си лесно. Не е, някакво твърдо. Отстрани да поема това, което е отстрани, значи се... Отлепва се от самата купичка се отлепва. Да. Аз ако може да допълня някои неща. Да, разбира. Само секунда, извинявай. Продължавам с въпроса си. Значи ти правиш хляба с сода, а не с закваска. Така го предпочитаме, а пък и закваската има нужда от много, как да кажа, в грижа, точно така, да. Иначе с заквас става, който му има да се занимава. Естествено, содичка без алуминиева има по биомагазините, а пък и содата е много полезна и ще се окаже, че приемайки сода, аз, например, не ползвам паста за зъби, ползвам сода, защото в пастите за зъби има флуорид, както и в минералните води, които пък от тяхна страна пък действа на третото око, и така. Вместо ексфолиант за лице ползвам пак сода. Енергийно изчистване по тялото пак сода, може и едра сол, така че содата е полезна. За киселини в стомаха също. Колко сода? Една чайна ложичка? Колко сода? За къде? За хляба. Една чайна. Точно. Стига достатъчно, колкото да шупни в оцета за предпочитане домашен ябълков. Защото другото е киселина на пазара. Ако не бак поверч, пак става. Да, значи содата в киселина действа. Дали ще е кисело мляко или оцет или лимонов сок, абсолютно става, да. Да, точно, за да не мирише на содата, се гаси в киселината. Сега аз искам да кажа, че напоследък ползвам само вашето брашно. Така ли? Чудесно, аз благодаря. Също така слагам и аз флейки, без някой да ми е казал, прекрасен става хляба. Да. Моите приятелки са тук, могат да потвърдят колко е вкусен. И точно по същия начин всичко е едно към едно, просто няма разлика в това, което ни се спуска и това, което прилагаме. Само искам да отбележа, че още на първата конференция 2012 година Валери Добрев постави началото с предлагайки ни брашно от лимец. И тогава сме започнали да го използваме безотказно. Безотказно. Лимеца работи прекрасно, при дълга употреба внася изключителна светлина в фините тела и изчиства неимоверно.
Но хубаво е така от време на време да се прави малко почивка, за да може след това наново да започне да действа. При алергии, наистина, аз имам проблем, действа много добре. Да кажа поздравления и сме, че можем да ползваме тук така вашите продукти. Благодаря, радвам се. И апелирам към всички да се заменят по някакъв начин хляба, който купуват от магазина, защото всичко, което е в магазините, вие така споменахте бегло, но то е с подобрители, избелители, един куп токсични вещества. При производството има пестициди, и така нататък. Торове, които са вредни и които се влагат в неимоверни количества. Напоследък това, което ме прави впечатление е, че за да се спести човешкият труд, се заменят и едно времешните машини за производство на брашно, на тесто, които по пекарните се разпространяват. Оттам качеството на закуските, които се купуват, а също и на хляба, пада неимоверно много. И пристигат тия готовите смеси за хляб и след това се произвеждат хлябовите, които всеки ден се купуват и се ядат. Просто не е толкова трудно, на всички го казвам и аз. Замислете си, простичко е точно рецептата, която вие казахте. Бързо става. 5 минути, нищо повече и още към 30 в фурната. 40, да. На затоплена фурна. Да, на затоплена, точно така. Правилно на затоплена, на 200 градуса, аз си го слагам и винаги едете един топъл хляб, имате поднесен на трапезата. Ако може да направите кисело мляко и сода, но пак киселото мляко с една оговорка. Значи кисело мляко ползвам, когато правя мързеливата баница с лимеца. Тоест, да, и яйце слагам вече тогава, докато когато правя хляб, не слагам нито яйце, нито кисело мляко. Но за баница, може 1-2 яйца, кисело мляко пак с содичката, натрошено сирене вътре или настърган кашкавал и става като такава от тези банички мързеливите. Не, просто пак се бърка. Всичко е бъркано. Едно време мързелива баница и бабите са правили, само че с бялото брашно. В случая това, понеже не можем да месим, пак го правим, но с лимеца. И става чудесно. Ама и важното, че е вкусно и полезно. Не знам, който не си е пекал лимец, така мирише из цялата къща и навънка се усеща, че се пече лимец. Само на рождения ден на академията, когато беше, анонсът академията не виждам и тези, които й помагаха, бяха направили такъв вкусен хляб, такава хубава питка от лимец, просто... Аромата? Много вкусно мирише, наистина. Така е, наистина. Само не знам, като съм на работа, как ще се меси и какво ще се Това е хубавото, че много бързо става и тези хлебопекарни в един момент идват излишни, когато имаш лимец за хляб. Хубаво мирише, но не хубаво като почнеш да го ядеш. Аз най-го харесвам топъл и сега ще ви кажа, като си отчупе, като си отчупе с кокосово масло, значи пробвайте, и с миродийка, уникално просто. Вече започнахме да... И така. Който не е пробвал, може да пробва и ще разбере. Давайте други рецепти. Не, направете си рецептури, Аз публикувам в групите на Майката Земя и Свободен хранителен кооператив и там публикувам снимки от клиенти, които са доволни и са ми изпратили техни хляб или там различни неща, които са приготвили от лимеца, които ползват от нас и съответно отдолу и рецептата. Така че може да се възползвате от тези групи също. Майката Земя, казвам, пак повтарям, и Свободен хранителен кооператив. Фейсбук, да, групите във Фейсбук. Имам един въпрос. Да. На това брашно, което се продава, излизат едни гагрици.
Супер. Ама това в магазините. Да. Еми да. Лимеца има ли или няма? По принцип, винаги има гагрица, но това е хубавото на производителите, когато ние, нали, произвеждаме и продаваме, че ние го лющим и мелим за месеца. 2 пъти месечно и е прясно винаги. И когато клиентите ме попитат колко време има годност, казвам 6 месеца. Защото наистина е 6 месеца от тази дата, нали, защото 2 пъти месечно ние лющим и мелим. Тоест е прясно. Но като това в магазина няма как да е прясно. Абсолютно. И другото, че в магазина може да ви смесят и там някакви други брашна да се сложат, пак да пише лимец. И това го има. И затова и много наши клиенти също казват, преди ми ставаше на тухла хляба, от вашето не. Защото е 100% лимец. И това го има, да.